До сега в ритъмът на мечтите. Господине, по-бързо, моля ви. Какво ще правя? Петата обиколка почти приключи. Мано, мисли. Трябва да спреш сватбата на всяка цена. Мисли. Богиньо, помогни ни да стигнем преди сватбените обиколки. Сватба? Чия сватба? За какво говориш? Не разбирам какво казваш. Сидхант, не ме питай за нищо, моля те. Довери ми се. Трябва да стигнем в храма не само заради роли, но и заради щастието на цялото семейство Барадвач. Довери ми се. Господине, какво стана? Ще проверя. Измисли нещо, за да забавиш церемонията. Симар пътува насам. Ще й трябва време да стигне. Симар! Замая, нали си? Мисля, че имаш нужда да поседнеш. Ела, седни. Ей! Роли, ако седнеш да си почиваш, ще изпуснем момента. Освен това, мога сам да се грижа за нея. Ще те вдигна на ръце и ще довършим церемонията така. Не се тревожи. После ще си почиваш колкото искаш. Не! Не, Веро. Не е редно така. Слушай, ще се хванем за ръце и ще вървим по-бавно. Просто ще вървим по-бавно. Не, Веро. Седмата обиколка още не е завършена. Како? И няма и да бъде. Също както мечтите ти. И тази сватба ще остане недовършена. Какво? И кой ще ме спре? Ти. Не. Няма да е необходимо, Веро. Защото Роли сама ще се откаже от сватбата. Роли се омъжва за мен доброволно. Тя ме обича и никога не би ме оставила. Бих. Опитах се да те предупредя. Но ти не повярва на своята Било. Беше заслепен от любов. Куши е права. Дори когато чу истината, не я повярва. Виж колко е ядосана. Роли, аз съм готов на всичко за теб, а ти... Не заслужаваш любов, Веро. Първо с помощта на Куши ни отне всичко. А след това заради мен предаде Куши. Можеш ли да ме виниш, че те измамих в името на семейството си? Можеш ли? Значи всичките ти мили думи и
Обещания са били лъжа. Да, всичко беше лъжа. Всяка дума, която съм ти казвала, всеки миг прекаран с теб, беше лъжа. Ако не беше ти, това нямаше да се случи. Днес, благодарение на теб, мога да върна щастието в семейството си. За да може то с достоинство, както и досега, да живее в собствената си къща. Ей, Роли! Какво си мислеше? Че ще нараниш моя Веро и ще си живееш спокойно? Било и Веро отново са заедно. А вие не можете да спечелите срещу мен. Защото Било много бързо обръща играта в своя полза. Стой далеч от сестра ми. Ей, как смееш? Махни се от пътя ми. Било! Луда ли си? Как смееш да докосваш моята Роли? Роли искаш имотите, нали? Вземи ги. Дай ги на когото искаш. Няма да те спра. Кълна се. Въпреки всичките си недостатъци, аз наистина те обичам. Обичам те. Ще умра без теб. Ти пък кой си? И откъде се взе? С какво право наричаш Роли своя? С какво право я наричаш своя? Кажи с какво? Ти нямаше дори толкова доверие в нея. И не само ти. Не само ти. Всички. Всички вие. Никой от вас не й повярва. Ако някой има право да нарича Роли своя, то това съм аз. Трябваше да ни кажеш. Ние щяхме да те подкрепим. Мамо, бабо, вие винаги сте с мен. Любовта и ценностите ви ми дават сили. Благодарение на тях, аз успях да върна всичко, което ни беше отнето. Веро, върни детето! Жено! Бабо! Веро, не! Веро, Анджели няма вина. Какво ти е направила? Млък! Ще довършиш ли обиколката с мен или не? Спри, Веро! Ще довърша седмата обиколка с теб. Само не наранявай детето, моля те. Взе мъдро решение. Ела тук. Ела. Ще направя брачната обиколка с теб. Но преди това, дай Анджели на кака. Да не съм луд да повторя същата грешка.
Щом се венчаем, тогава ще дам детето на Симар. Ела тук, ела. Тук. Симар, вземи детето. Вземи го, казах. А ти се отдръпни назад, назад. Свещенико, венчайте ни. Хайде. Ще довършим започнатото. Започвайте да пеете. Хайде! Om Sapta Shasan Pari. Сидхант! Не! Не, Веру! Веро? Никой да не се е приближил или ще я убия. Пусни я, Веро. Роли, съжалявам, че трябва да те принудя. Но щом не можем да се венчаем тук, ще се венчаем в друг храм. Днес никой няма да те вземе от мен. И ти го искаш. Веру, не! Чакай! Хайде, Роли, тръгваме ли? Сидхант! Пусни я! Отдръпни се! Успокой се! Назад! Веро, пусни роли! Ей, бабички! Назад! Не се приближавайте! Защо полицията още не е дошла? Полицията. Полицията идва! Роли! Как смееш да докосваш моята Роли? Сидхант!
Не, Сидхант! Не дей. Полицията ще го накаже за стореното. Ела. Стой далеч от семейството ми. Сидхант! Сидхант! Полиция! Стой! Полиция? Било, трябва да се измъкнеш от тук. За твое добро. Спри или ще стрелям! Сидхант! Добре ли си? Синко, добре ли си? Да, бабо, добре съм. Хайде! Сидхант! Кръв! Сидхант! Сидхант! Никога повече няма да те оставя. Знаеш ли, колко много ми липсваше? Много ми липсваше, приятелю. Роли? Винаги съм те приемала не като снаха, а като дъщеря. Ти се доказа като добра дъщеря. А аз не бях добра майка към теб. Знаех, че никога не би сторила нещо лошо, но въпреки това повярвах във вината ти. Прости ми, дъще. Роли, дъще. Срамувам се. Аз също повярвах във вината ти. И ти наговорих ужасни неща. Прости ми. Да, Роли, всички повярвахме. Прости ни, ако можеш. Роли, накратко, всички много съжаляват. Симар, щом си знаела, защо не ни каза? Искам да кажа, ние наговорихме ужасни неща на Роли, а ти не ни спря. Майко, не знаех за плана на Роли от самото начало. В онзи ден... Искам да ви кажа нещо. Истината е, че... Истината е... Аз ще ви кажа истината. Бях сигурна в едно. Сестра ми никога не би сторила нещо лошо. Затова започнах да я наблюдавам. Знам всичко. Искаш да кажеш, че знаеш всичко? За плана ни? То се знае, че за да разделим Куши и Веро, Роли трябва да се преструва на влюбена в него.
Не знам дали постъпваш правилно или не. Ела с мен. Ще кажем истината на всички. Симар, опитай се да разбереш. Ако кажеш сега, всички усилия на Роли ще са били напразни. Тогава разбрах какъв е планът на Роли. И че не е сама, а има подкрепата на Леля. Мано, Како? Детето щеше да поеме такъв голям риск. Имаше нужда от помощта на някой по-мъдър от нея. То се знае, че аз съм най-смелата в това семейство. За това и помогнах. разбирам това. Но можеше поне да ни кажеш. Ами ако Роли беше пострадала? Можеше да кажеш поне на мен. Како? Майко, вината не е на Леля. Аз избрах да не споделям плана с никого. Ако ви бях казала, нямаше да се държите така с мен. И Веро нямаше да повярва в лъжата ми. Лошото ви отношение към мен беше това, което ни помогна да си извоюваме победата. Роли, днес се гордея да кажа, че си снаха в семейство Барадвач. Всичко е добре, когато завършва добре. Върнахме си живота. Сега трябва да празнуваме, како? Парти! Да, трябва да празнуваме, но не тук, а вкъщи. Вземи, Анджели. Искам да благодаря на богинята. Съжалявам, Роли. Не ти повярвах. Ти винаги си била моя. А аз... Сидхант, знам, че си разстроен от станалото между нас. Но ти обещавам, че от сега нататък няма да се разделяш с тази Роли и нейната усмивка. Не мога да те гледам с някой друг, Роли.
Симар! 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 Не. Не, Симар. Не, тук съм. Нищо няма да ти се случи. С теб съм, Симар. Тук съм. Прем, Симар. Прем, Симар. Симар. Прем. Симар! Како? Отвори очи. Како? Кажи нещо. Богиньо, какво се случи? Симар! Отвори очи. Нищо няма да ти се случи, Симар. Аз съм тук. Твоят Прем е тук. Стани, Симар. Роли. Аз ще се върна. Чакай ме. Ще дойда за теб. Сидхант, повикай линейка. Тръгвай! Хайде! Прем. Синко, откарай Симар в болницата. Нищо няма да й се случи. Изглежда, Симар е умряла. Браво! Едно хубаво нещо да свърши Веро преди да си тръгне. Симар, отвори очи. Отвори очи. Како? Всичко ще бъде наред. Чуваш ли ме? Всичко ще е наред. Симар. Извинете. Моля, изчакайте тук. Докторе, моля ви, искам да бъда до нея. Моля ви, докторе. Моля ви, нека вляза. Тя е моя сестра. Съжалявам. Не може да влезете. Вкарайте я вътре и я подгответе за операция. Хайде. Всичко ще бъде наред. Всичко ще бъде наред с Симар. Тихо. Влизай! От днес нататък ще гледаш само тези 4 стени. Много обичаш да си отмъщаваш, а? Сега ще си научиш урока. Какво зяпаш? А? Гледам хора като теб всеки ден. За 2 дни. Така ще ти стъжня живота, че ще забравиш да бъдеш арогантен. Така ще те накажа, че ще ме помниш до края на живота си. Ще ти покажа.
Тези метални решетки не могат да променят съдбата на Веру, инспекторе. Аз сам я определям. Но ти не знаеш на какво е способен Веру. Како? Имай търпение. Знаеш, че богинята никога не ни е оставила в беда. И този път няма. Богиня, ти винаги си ни закриляла. Днес също трябва да ни подкрепиш. Днес трябва да спасиш живота на нашата Симар. Не позволявай да пострада. Не позволявай. Богиньо, закриляй Симар. Имай ми доверие, Роли. Няма да позволя да пострадаш. Роли! Защо го направи, Како? Куршумът беше предназначен за мен. Защо се изпречи на пътя му? Не говори така, Роли. Симар ще се оправи. Всичко ще бъде наред с Кака ти. Днес Кака спаси живота ми. Тя обеща, че няма да позволи да пострадам. И ето, че заради мен е в това състояние. Спри да плачеш. Беше злополука. Аз съм виновна. Всичко това се случи заради мен. Не мога да гледам Роли в това състояние. Всичко ще бъде наред. Бъди смела, Како. То се знае. Ако ти рухнеш, то кой ще вдъхва кураж на Роли и на Прем? Не плачи. Нейна? Защо Сидхант не отговаря на обажданията ми? Какво има, Сидхант? Сестра, как е Симар? Сестра! Кака? Добре ли е, Кака? Сестра! Отдръпнете се, моля. Сестра, как е Симар? Докторе, кажете ни, какво е състоянието на Симар? Ще се оправи ли, докторе? Защо не казвате нищо?
Отговорете, докторе. Кажете ни как е сестра ми. Докторе, кажете нещо. Запазете тишина. Състоянието на пациентката е критично. В момента не мога да кажа нищо повече. Не, докторе. Моля ви, не говорете така. Моля ви, спасете моята Симар на всяка цена. Умолявам ви. Вижте, какво очаквате? Правим всичко по силите си, за да спасим пациента. Моля ви, имайте търпение. Извинете ме. Богинята не може да ни го причини. Точно, когато си върнахме щастието в живота, не може да ни отнеме Симар. Какво ще правим? Какво? Како? Како? Какво има? Какво стана, Како? Боже, спаси нашата Симар. Спаси живота на сестра ми, богиньо. Или вземи моя живот, ако трябва. Но не позволявай да се случи нещо лошо за сестра ми. Боже, Симар е сестра, съпруга, снаха и най-вече майка. Невинното и дете има нужда от нейните грижи. Не раздели едно дете от майка му. Спаси Симар в името на детето. Моля те. Боже, избави ни от нещастието, което тегне над семейството ни. Помогни на нашата Симар.
Следващия епизод. Защо мълчите? Вижте, опитахме се да спасим живота на Симар, но не успяхме да я спасим. Съжалявам.